Здоровейте, приятели, добрости душли на канала Вкусную Валя, а сам Валя и Днест предлагаем, да направим эту такива пухковик катми. Но преди да минем към рецептата, както винаги, искам да се обърна към онези, които все още не сте абонирани за моя канал. Абонирайте се, така със сигурност няма да пропуснете нито една от интересните рецепти, а ако натиснете и камбанката, YouTube всеки път ще ви подсеща, че на канала има ново видео. Но да применим към рецептата на нашите катми. Това са именно катми, не палачинки, защото за разлика от палачинките, те са доста по-дебели и по-пухкави. И така, за рецепт ми трябват 650 мл. прясно мляко, 500 г. брашно, 2 яйца, 50 г. краве масло, 3 супени лъжици олио, 2 супени лъжици захар, 3 г. суха мая и половин чайна лъжичка сол. Прясното мляко трябва да го затоплим, не трябва да е горещо, но трябва да е топло и част от млякото, може би една трета, слагам в малка купичка, добавям захарта и маята и прибавим няколко супени лъжици от общото количество на брашното. Трябва да получим кашичка, която ще оставим на топло за около 15-20 минути. Това ще бъде закваската за нашите кътми. След като постои на топло за около 15-20 минути, ако ви работи добре маята, тази кашичка ще се надигне като шапчица и ще стане много пухкава. Ето показвам вече какво получавам аз след 15 на минути и започвам с тестото. В купата на миксера вече съм щупила двете яйца, добавям тук надигналата си закваска, добавям и кравето масло, което трябва да е меко и добавям султа. Сега вече прибавям и остатъка от топлото прясно мляко. Изсипвам също така и останалото брашно и добавям олиото. За олиото ще ви кажа така. Ако ще правите кътмити в незалепващ тиган, слагайте олиото в тестото. Ако ли ще ползвате обикновен тиган, оставете това олио и с него ще мажете всеки път тигана, когато пършите кътмити. Включвам миксера, за да забърка моето тесто, а вие, ако нямате миксер, може да го направите и много сполучливо също така и на ръка. И погледнете каква консистенция на тестото трябва да получите. Ето спряла съм миксера, сега ще ви покажа какво тесто се е получило в крайна сметка и при мене, за да добиете представа от самото тесто. Ето, сега то трябва да втаса за около 1 час, отново на топло, аз го покривам, увивам с топла кърпа и оставям за един час. След един час показвам ви какво е станало с моето тесто. Ето погледнете, напълнила се е до горе купата. Сега разбърквам един-два пъти тестото, за да изгоня излишния въздух и ще добавя също така, че ако ви се струва много гъсто тестото, може да добавите съвсем малко прясно мляко. От това количество тесто, при мен в тиган с диаметър 20 см, получават си точно 10 дебели катми. Да не пропусна да ви кажа, че това тесто не е Течно както при обикновените палачинки и не се разлива по дъното на тигана, а трябва да му помагате малко с черпака, за да го разпределите по дъното на тигана. Сега изчаквате и гледате, ето такива мехурчета, когато си появят на повърхността на катмата, това означава, че трябва да я обърнете или просто може да приповдигнете да видите ако е хубава златиста. Отдолу може да я обърнете, но все пак хубаво е да изчакате тези мехурчета, за да не останат отвътре сурови и тестени вашите кътми. По този начин продължавам с всичките кътми и докато са все още горещи от тигана, намазвам ги с малко краве масло, маслото ги прави по-нежни и естествено по-вкусни. Продължавам с моите кътми и ще ви кажа, че те са също така много вкусни, ако ги сервирате с заквасена сметана, с малко настърган кашкавал, смет с сладко. Мисля, че всеки знае как да хапне тази вкуснотия вкъщи. къщи, а аз остана само да добавя, че ако ви е харесала моята рецепта, знаете както винаги долу в описанието под това видео ще намерите всички необходими продукти с точните им количества, за да работите поле с моята рецепта. И да ни пропусна най-важното да ви покажа как изглеждат отвътре тези кътмишки, колко са пухкави, колко са нежни, те направо ви подканват. Ела и ми изяш, ще си оближите пръстите, повярвайте ми, само веднъж да ги пробвате и ще ви станат любими тези вкусни кътми. Това е, приятели, днес за вас. Благодаря ви, че отново бяхте с мен и отново избрахте да гледате моя канал и моята рецепта. До нови вкусни срещи и до нови интересни рецепти на канала Вкусно Вали.